Едва 11% от българите са успели да спестят от доходите си през 2022 година. 39% са живели нормално, но без да заделят средства. 19% са харчили от спестяванията си, а 27% са прибегнали до заеми и кредити. Данните са от анализ на изследователски център Тренд от преди няколко месеца. Всичко това ни показва, че болшинството от българите живеят само за да покриват ежедневните си разходи, като възможността за спестяване и постигане на сигурност за бъдещето е изключително ниска. И логично, служителите все по-настоятелно търсят сигурност, а ролята на работодателите вече се простира отвъд стандартните разбирания за работната заплата. Какво е финансов well-being и как намира място у нас? Питам Николай Павлов, финансов и пазарен експерт и директор връзки с инвеститорите на един от големите фондове у нас. Добър вечер! Здравейте, благодаря за поканата. Аз благодаря, че сте наш гост. Какво означава финансов well-being? И всъщност, как кореспондира с данните, които чухте току-що? Финансов well-being, това е състояние, в което човек може да посредне всичките си нужди, без да се притеснява за финансовото си бъдеще. Възможно ли е? Да има възможност да прави избори, да се наслаждава на живота, за да може да има по-добро благосъстояние. В интерес на истината, данните са изключително тревожни и те влияят точно в България на този финансов уелнес като цяло. Затова работодателите предприемат доста сериозни мерки относно тази програма, която могат да имплементират в своята компания. Като казвате работодателите, за какъв обем работодатели говорим обаче? Защото наистина данните са много тревожни и София не е България. Така е. Като цяло за финансов уелнес се заговори още далечната 2008-2009 година. Тогава в Щатите за първ път след финансовата криза направиха едно проучване в голямите HR организации, в което се оказа, че финансовото здраве е третия най-важен фактор след физическото и психологическо здраве. И тогава се въведе тази практика, големите компании да въвеждат подобен вид стимули. Най-често разпознаваема раздаване на акции, застраховки, но в България се предлагат и други възможности, които са наистина насочени към инвестиционни и спестовни характери, за да може хората да имат някакъв по-добър живот напред във времето. Да, какво обхваща в дълбочина, обхващат тези програми? Казахте акции, възможността служителите да инвестират, но с това ли се изчерпва всичко? Ами не, като цяло идеята е работодателите да надградат финансовото здраве на своите служители чрез различен вид обучения за повишаване на финансовата култура, за да има възможност хората да менажират и да спестяват своите средства като цяло. Идеята е извън планираните индексации, ваучери, увеличение на заплатите, да им предложат различен вид образователни, спестовни инвестиционни програми, които напред във времето да помагат житейски на своите служители. Търсят ли го обаче самите служители вече? У нас специално, защото очевидно това не е нещо ново за Щатите и предполагам голяма част от Европа, но какви са тенденциите в България? Изоставаме ли? Като цяло, ние тясно работим с различни видове платформи и работодателски организации и забелязваме, че финансовия уелнес, финансовото добруване е един от първите инструменти, които се желаят от служителите, също така от работодателите. Тоест, последната година в България все повече социално отговорни компании поглеждат в тази посока през различен вид финансови и спестовни продукти. Данните за нивата на финансова грамотност у нас също са тревожни. Как я оценявате вие на база вашия опит, разбира се, особено на фона на, да кажем, на Европейския съюз, с който постоянно се сравняваме и сега много активно говорим за еврозоната, например? Съвсем скоро излезна проучване на голяма национална компания, която показва, че 35% от населението в България и Кипър е само с обща финансова култура, което ни надрежда под средното, за съжаление, докато културата на развитите държави над 65%. Само по себе си това е изключително проблем от гледна точка първо на това, че непознаване на финансовите активи, финансови инженеринг от една страна е пропуснати ползи за хората и за домакинствата, да може да спестяват някакви средства напред във времето. От друга страна, увеличава възможността и за измами и добре маркетирани и сложни продукти, които обещават нещо, което не може да се случи. А сега живеем в ерата на дигитализацията и на всякаквите опити за измами, било то в дигитална среда или не. И каква е
пряката връзка между нивото на финансова грамотност и благосъстоянието, добрия ни начин на живота и икономиката. Точно това е, което споменах преди малко. Възможността на познаване на всичките финансови активи. Това какво може да очакваш от даден актив. Наистина, какви доходности би ти донесло във времето, дава възможност на недоброжелателни платформи и компании да правят тези подобни продукти. Хората в търсене на по-висока инфлация, на доходност заради инфлацията, се подвеждат под измами, които им е трудно после да излезнат от тях. Да, за съжаление. Как изглеждат приложенията и въпросните обучения, за които вие говорите за финансов well-being и колко бързо започвате да помагат на служителите? Първата крачка, която всеки трябва да започне, е да отдели някакво време и ресурс за да разшири своите познания и курсове. Това е първото нещо, което опитваме се да покажем как работят парите, каква е тяхната логика, що е този икономически цикъл и какви моменти върви в тях и трябва ли да се притесняваме и как може да парираме невъзможни реакции. Когато човек има някакви основни познания в подобен вид спестяване, той не се притеснява да менажира своите процеси, продукти, да планира своите средства и по този начин се възползва максимално добре от ресурса, който разполага за цяло. Дайте ни примери от практиката ви. Какво най-често интересува служителите, които минават през такива обучения? Кои са най-честите въпроси, които ви задават? И оказва ли се, че има голямо разминаване между това, което те са си представили и практиката? Точно така. Нещо, което се говори последната година и половина-две, ние искаме да бием инфлацията. Това нещо, съм сигурен, че всеки втори българин си го задава. Идеята, че да се постигне подобен вид ефект, е необходимо доста време преди това човек да е направил правилните стъпки, за да може да победи тази инфлация, нали, като цяло. Не става от днеска за утрешния ден. Много е важно човек да планира точно това, да мисли, че икономическият цикъл дава различни възможности и като цяло чрез различни финансови инструменти да постигнат това нещо, поне да запазят покупателната способност на средствата си, за да може напред във времето житейски да подходят правилно като цяло. Инвестициите и инвестиционните убежища ли са всъщност начина ни да се спасим поне частично от инфлацията? Правилната нагласа на хората да спестяват и да знаят наистина какво могат да очакват от всякакъв вид финансови инструменти е нещо, което допълва цялото портфолио с депозити, застраховки и финансови инженеринг, да може напред във времето да ни помогне да живеем по-добре. Намираме се в изключително усложнена икономическа обстановка в световен мащаб, предвид редицата изненадващи и турбулентни процеси, които се развиват в последните години. Като започнем от пандемията, имахме енергийна криза, сега имаме, за съжаление, войната в Украйна, която продължава вече доста време. Говори се, че Германия вече е в техническа рецесия, очаква се да я последват и други държави. Как според вас ще се развият тези процеси? Какво означава това за обществата? Наистина Германия в техническа рецесия, Европа следващата година се очаква под 1% да бъде икономическата активност, което от своя страна ще забави редица проекти и възможности на компаниите. Пред рецесия сме, което още веднъж показва колко важно е работодателите и служителите да се обърнат точно към този вид програми, за да може хората в някакъв момент да са натрупали съвместно богатство и да го ползват точно в такива моменти, тъй като със сигурност в някакъв момент ще има съкращения както на бизнес, на служители, зависи колко дълбоко се очаква да влезне рецесионния период в Европа следващите 6 месеца. На база на всичко, което си казахме до момента, по-добре ли ще се справят с тези икономически сътресения държавите, в които нивата на финансова грамотност са по-високи? Несъмнено, когато човек има зад гърба си натрупа някакъв финансов ресурс, а той ще стане много по-сигурен. Тоест, проучването на Bank of America в доклада на 2022 година показва, че финансовия стрес е топ 3 от тежест като фактор в съзнанието на хората. Тоест, една хармония между ментално, физическо и финансово здраве би дала много по-широк обхват на хората да действат спокойно и да работят съвсем спокойно, да няма излишен стрес,
Защото финансовия стрес е с най-голяма тежест от всичките тези фактори, които ги изборих като цяло. В България обаче нивата на спестяване в банките и депозитите остават ниски за сметка в сравнение с други държави по света, особено с Европа. Как могат да се променят тези нагласи у нас? Само такива програми и обучения чрез работодателите достатъчни ли са за това или е необходим малко по-широк дебат, който между другото очаквам, че би ни подготвил малко повече за влизането ни в еврозоната, за момента, в който това така или иначе ще се случи. Тоест шока обществения няма да е чак толкова голям. Винаги съм смятал, че е добре в някакъв момент държавата да внесе и да се намеси в образованието, в училищата, точно за тези основни, говоря за основни финансови инструменти, активи, да знаят хората какво могат да постигнат с тях, какво би им донесло във времето. След което компании като нашата и сектори, банков и небанков финансов сектор в България полага изключителни усилия в обучение точно на тези кадри, за да могат хората да се възползват от тези инструменти, които цяла Европа ги използва и да знаят какво очакват в крайна сметка от тях. Това е най-важно като цяло. И на финала, кои са основните съвети, които бихте дали на хората, които ни гледат сега, когато говорим за планиране на финанси? Кои са базисните неща, които трябва да знае? Много важно е човек да преследва някакви цели, да знае къде се намира сега, какво ще се случи след това нещо. Планирайки финансовите си, бъдещи финансовите цели, има различни видове инструменти, които биха спомогнали за постигането на тези цели. Отделете малко време да се образовате, търсете хората, които се занимават с това нещо. Социалните мрежи не са мястото, със сигурност, което мога да кажа. За съжаление, в България това нещо, там се взимат. Тоест, ако за вас един финансов инструмент или някаква цел отговаря на един инструмент, то за мен не е. Аз имам съвсем различни неща. Така че всякакви съвети е добре да се вземат от професионалистите, защото те ще дадат точната рецепта за всеки един човек. Отделете време за някакъв ресурс. Мога да дам пример с спестовните програми, инвестиционните програми, които направихме при нас. Направихме си 2009 година едно проучване вътрешно и се оказа, че повечето ни служители нямат спестявания. Когато стартирахме с тези програми с корпоративен ЛНС, ние давахме на нашите служители възможност да увеличим заплатата им през тях. Трябва да кажа, че беше изключително сложно. Някои се съгласиха, някои не, тъй като... Били са резервирани. Точно така, защото тогава работодателя застава до теб, но и ти съвместно с него вадиш някакви средства, които ги инвестирате с идеята в дългосрочен план. Беше трудно, наистина. Сега обаче как изглеждат нещата? Малко по-късно, 3 години, в момента абсолютно всичките са с 3 или 4 пъти се увеличили вноската. Това показва, че това нещо работи. Защото преди да го дадеме на другите компании като инструмент, ние искахме да видим при нас как ще се случи, какво няма да работи, как да помогнеш на хората, защото това наистина работи. Идеята и обратната връзка беше някой някъде спестява вместо мен, което само по себе си е успех. Ето ни още една тема за размисъл. Благодаря ви за този разговор.